Уважаеми зрители, за мен е чест да посрещна водещия на шоуто Слави Трибуно! Уважаеми зрители, здравейте и вие, скъпи гости, дошли в моето студио. Радвам се да ви видя, добре сте ми дошли. Днес ще завърши първият дебат във война на думи, в четвъртък. Двата отбора, отбор Ръб и отбор Ескалатор, водиха свой... Не знам как се кръстили, така се ми е трудно да ги произнасям. Можеше черешка, ягодка, нещо подобно, както и да е. Те водиха своя първи спор по две теми, за и против президентска република и за и против участието на жени в спорта, вдигане на тежести. По втората тема, спорът ще завърши днес, сега. Но за да завърши, трябва да започне. Какво да започне? Война на думи. Може да видите, че вече при мен са двата отбора. При да започнат дебатите, искам да припомня и на отборите, и на вас, уважаеми зрители, че във война на думи оценките ще бъдат поставени от специална комисия, която ще дава оценки от 2 до 6 на всеки отбор, в зависимост от представянето им в съответния дебат. Оценката ще бъде обща за отбора. Казвам добър вечер и на комисията в състав господин Кольо Колев! Браво! Госпожица Миролюба Банатова. Браво. Браво. И господин Билип Станев. Браво. Дали правилно по Европейската конвенция се изрази госпожица или трябва вече да всички дами да се казва госпожа? Тоест трябваше да ви, да ви кажа госпожа Миролюба Банатова. Айде да не сме толкова европейци. Айде, добре. Айде да не сме така. Айде. Айде по-свободно. По-добре, отколкото господин Миролюб Банатов. Айде с дамите с уважение, ако обичаш, господин Станев. Уважаема комисия, думите са оръжие и е важно как се използват. Сега ще ви покажа едно изявление на премиера от сутрешния блок на BTV, което видях в BTV новините тази вечер и бих желал да ви го покажа сега. Моля, видео. Имаше разлика в лекарства от 25 лева на 250. Как ще коментирате слухове, че е възможно част от тези разлики да са отивали в черна каса на ГЕРБ, за което вие да не знаете? Заклявам се да, не знаете. Да пукна. Ще дам да черна каса, взимат от лекарства. Не можаха да ви зрителите, че току-що се прекръстихте. Господин Колев, не мога да се сдържа да ви питам. Очаквах, че аз ще трябва да кажа нещо. Добре, ако искате да ви питам, вас ще питам, господин Станев. Готово. Не, просто си представих как Дейвид Камерън, министър-председателя, премиера на Англия, се изправя пред сутрешния блок на най-гледана телевизия в Англия и казва да пукна, ако лъжа има къде съм и да се кръсти. Представя, как би ви изглеждало това нещо? Въобще, как ще коментирате да пукна, ако лъжа? Честно казано, но наистина човек трудно може да си го представи някъде друга, освен у нас. Но ние така сме доста екзотична държава с един доста екзотичен премиер. Това много сте мил. Значи, мога да екзотична държава е примерно Бали или острови Кабо Верде, зелени нос. Значи, България е член на Европейския съюз, центъра на Европа, трудно може да се каже екзотична държава. Това съвсем не пречи да бъде екзотично от гледна точка на държавното управление, на изявите на водещите политически фигури, на водещите политически партии. Да пукна, ако лъжа, нещата са сериозни. Това е опит да се поддържа тази линия, която господин Борисов поддържа от доста време. Така, едно родняшко, свободено, така принизено, по-близко до масите. Аз съм един от вас.
Нали, това може да каже обикновеният човек. Нали, той непрекъснато се мъчи да държи тази линия. Момчета, аз съм един от вас, бе. Да пукна кулъжа, бе. Моля ви се, няма черна каса. Откъде на къде? Просто кокошки трябва да бъдат щастливи. Лекарствата трябва и те да бъдат щастливи. Прасета да трябва да бъдат обгрижвани. И всички тези неща. Добре, господин Станев, вие какво мислите? Ами, аз мисля, че премиера наистина смисъла на това, което казахте в началото, че думите са оръжие, е овладял не само оръжието, а и непознати бойни изкуства. Той борави отлично с думите и по цял свят са известни неговите бонжуар, конгратюлейшън. Обаче аз съзирам една заплаха тук. Каква? Това е някаква форма на самопроклятие в ромски стил, да пукна. Да самопроклятие пукна. В ромски стил? Да. Да, пукна. Има го това, има го. Но това е по-малко безобидното. Далеч по-страшно би било, ако преди време, примерно, премиера беше казал да гушна чемшира, ако съм срещнал Ана Мария Борисова на разклона за Велико Търново. Примерно. Добре, значи още по-лошо би било друго обаче. Да ритна камбаната, ако са ме подслушали с Ваню Танов. Добре, окей, уважаеми зрители, сега ще продължи спора по темата за и против участието на жени в спорта, вдигане на тежести. Припомням ви, че в четвъртък отбор Ескалатор, не мога да ви свикна с тия имена, защитаваше тезата за участието на жени в спорта, вдигане на тежести, отбор РЪП беше против. Сега предстои моментът, в който по двама представители от отбор ще си задават въпроси. С въпросите ще започне отбор Ескалатор. За отговор състезатели ще имат на разположение минута и половина. Въпросите няма да ги засичаме. Готови ли сте? Кой ще задава въпроси, кой ще отговаря? Аз съм първо за това. Да, само... Ето, заповядай. Това е госпожа Ромеле или Ромеле, как е правилно? Ромеле. Ромеле. Ромеле звучи малко... Може ли да се опиташ да го запомниш? Рома ле, джавале. Моля, без ирония, ако обичате, че днес съм леко нервен. Да пукна, ако лъжа. Извинявам се. Ромеле. Ромеле. И Иван Цолов ще отговаря, така ли? Да. Цолов, ти как ти продаси мито? Правилно ли? Със сигурност. Или Цолов. Цолов. Добре. Кой ще задава въпрос? Ромеле. Аз. Добре де, Ромеле, шегувам се. Кажи сега, кажи така въпроса. Да няма да засича. Ти, така да бъде. Закон Божий. Давай. Okay. Има жената зад штанда. Защо да няма жената зад штанга? В края на краищата разликата е само в една буква. Какво ги прави по-малко жени тези, които участват в силовите спортове? Това ли е въпроса? Чакай малко да се чешкат, започнеш. Помисли си съсредоточи. Първо, този е толкова малък, че ако помни сериала «Жената зад штанда», да пукна, ако лъжа въобще, едва ли го помни. Жената зад штанда, чешки сериал от моето детство. Аз съм бил дете много отдавна. Еми добре, штанда, штанга, разлика в една. Дали помни този малък невръстен човечец, жената зад штанда, бе, Ромеле? Окей, пояснявам му. Значи жената зад штанда дига щайги с консерви, с компоти, с подобни кутии. Да жената зад штанда, Цолов, продаваше в чешки плод зеленчук. Чешки плод зеленчук. Да, това беше социалистически идеал на секс символ от социализма. Виждал ли си жената за штанда? Не. Пропуснал си. Сега готов ли си да отговаряш? Да. Минута и половина имаш. Да. Цолов, 3-4. Старт. Какво е общо има някакъв сериал жената за штанда с това сдигането на тежести? Това въобще сериозно ли става да питаш такива неща? Естествено, че сериозно жената за штанда изглежда като жената зад штанга. Как изглежда? Бе, нямат нищо общо. Точно така изглежда. Жената за штанда на нея е... така масивна, с голям гръб, като дига щайгите, как дига гръб. Точно такава е, точно такава е. Не дай се Боже, ако работи в плоти зеленчук, да стоварва тирове с дини и тикви, няма да ти обяснявам, че изглежда точно като щангиска. Даже по... И това ти е харесало на теб, ти приятно да гледаш този сериал. Предполагам... Би по принцип, да, беше ми приятно. Ти си била горда, че някаква жена дига 100 кг щайги, е така и... Не, аз съм горда с успехите на жените зад штангата. Ти си горда с успехите. И затова те питам, защо да няма жени зад штанга, и с какво са по-малко те жени от останалите? По-малко... Давай, отговаряй! По-малко жените, защото си губиш женствеността при тях. Коя женственост? Това е най-празният довод секси. Какво значи секси? Понятието секси се размива адски много в годините и твърде често се променя. Какво ще ми кажеш за Рубенсовия сексапил? Извинявай, ако трябва да поддържам тяло в крушовидна форма, казвам баба thank you. Предпочитам да си остана демоде и такава, каквато съм си сега. Много те моля. А ти дигаш ли штанги? Моля? Ти дигаш ли штанги, като си горда за жената? Да ти кажа, от време на време да. И колко дигаш? Тайна. 10 секунди до края.
No okay, това ми беше въпрос. Че no те, за мен те не са по-малко жени, защото те са прославили България. Ти били си изправил срещу Изабела Рибакова. Кажи ми нашата ниска. Свърши този въпрос, който по-скоро беше на акция на Румеле, отколкото Иван Цолов. Така, следващия, кой ще дава въпрос? Той да беше по-порционално. Траян Косев с фен-клуба ще задава въпрос. Готов съм. Ще отговаря господин Саров. И така, готов ли си този Траяне? Този, да, аз отбора скалатор е винаги готов. Давай, започвай. Аз внимателно изслушах вашите експозета предния път и вие имахте три различни речи, които казваха едно нещо и то, че жената трябва да е секси. Това беше единственият аргумент. Затова сега моят първи въпрос е, според вас... Да, нямаш първи въпрос, имаш един въпрос. Според вас, господин Саров, кое допринася повече за имиджа на България? Тези тежкоатлетки, които носят медали на държавата ни, или една супер секси поп-фолк певица? Колко медали са донесли? Колко медали са донесли тези тежкоатлети на България? Колко? Цитирай. Предполагам, че са над 10. Цитирай ми именно една. Аз задам въпроса, после вие ще ме питате сега, ми кажете кое допринася повече за имиджа на България? Така, щангистите или кое? Или поп-фолк певиците, които са секси? Добре, друг въпрос ще ви питам тогава. Добре, на това не може да ми отговорите. Баба Елица... Баба Елица отраска за една българка и носителка на характерни черти на българската жена. Тя е смела, тя при нея духът е извисен на високо ниво. Кажете ми вие, Баба Елица, във вашите представи как я визуализирате като супер секси баба ли? Баба Елица е представител на една патриотка. Точно така, абсолютно. Така. Тук съм съгласен. И няма нищо общо с стилослужението ѝ. А е свързано по-скоро с нейното вярване. И сега ви питам. И с нейната отдаденост на тази идея. А при штангистките не е ли така? Моля? При штангистките не е ли така? Те са отдадени на това, което правят. Защо трябва да им гледаме външния вид? Ма то всеки е отдаден на това, което прави. Бе. Да, точно. Кой така. Кой не е отдаден на това, което прави? И обаче вие твърдите с вашия отбор, че всички трябва да са секси, така ли? До един. Не. Ние не твърдим, че всички трябва да са секси. Ние твърдим, момент. Ние твърдим, че женската роля е да бъде красива, естетична и секси. И пак го питам. Тия, които не са красиви и без да вдигат штанги, какво ги правим? Без да скрием някъде? Ми те ще имат право да живот като всеки друг. Защо мислиш, че ние, ние им отнемаме Благодаря. Правото? Благодаря. Това за Баба Елица беше удар под кръста. Баба Елица. Баба Елица. Как ли е изглеждала Баба Елица? Сега отбор. Кой отбор ще задава? Ръбът. Добре, отбор Ръб ще задава. Готови ли сте? Естествено. Добре, излиза и Цолов. Кой ще отговаря? Ромеле, Ромеле, Ромеле. Така, да оставяме на... Цолов задава въпрос, Ромеле отговаря. Давай. Да оставяме на страни набързо сериалите и приказките. Знаеш, по-сериозно. Значи, Зорница изтъкна във ваша теза като силен аргумент, че жените имат потребност да бъдат в един мъжки спорт. Искам да попитам каква потребност задоволява у жената това да дига штанги. Старт. Това задоволява жената, това да дига штанги. Извинявам се, че повтарям въпроса. Значи това е спорт, който й харесва. Тя се чувства силна там, не й харесва фехтовката, например. Не я влече, защото ти трябва да й даваш наклон на многоточието, кое точно да тренира, нали? Така че, а защо, каква потребност изпитват мъжете? Влизам в един магазин за бельо, той ме пита с какво да ви помогна. Според теб, какво може да ми помогне? Освен да ми преразгледа сексуалната ориентация. Същата потребност, която изпитват мъжете да продават гащи на дамите, същата потребност изпитват жените да продават, да дигат штанги. Защо да не мога да го сравнявам? Значи, добре, като един ски ръб ще те прекъсна и ще дам направо втория въпрос. В колко списания жените, моделите са штангистки? Понеже Ники сказа мнение, че много мъже си парат по штангистките и това е едва ли не супер секси и това не е въпрос. Да, има ги в много списания. Айде, и тези списания не са на нов фолк, не са някакви списания, които... Да цитирам едно списание. Не, това е реклама. Да цитирам едно списание. Има ги в сериозни вестници, сериозни списания. Там, където се говори за тяхните заслуги за България. Нещо. Там, където се говори за това, че хиляди хора са слушали химна на България и са плакали. В колко такива световни списания шампиони имаме по штанги при жените? Изабела Рифатова, Боянка Костова. Глупости! Един световен шампион, говорим за истински световен шампион, не говорим за юношески първенства. Ма няма значение, те също са били шампионки. Те също са се доказали в този спорт, който им харесва да тренират. Разбираш ли? Всеки има право да тренира това, което иска, независимо от това как го приемат останалите. И явно, че тях не ги интересува как ги приемаш ти. Стоп! Благодаря! Господин Саров ще задава въпрос. Траян ще отговаря.
Така, първият въпрос е, кои са по-популярни в България, щангистките или фолк-певиците? Старт! Сега ще ви кажа, че това може би е една от трагедиите на България и може би от трагедиите на българския манталитет. Отговори направо. По-популярни са фолк-певиците, топ, може би е наша грешка и трябва да го променим това нещо. Добре. Сега, ние българите по принцип много уважаваме тежката атлетика на жените. Българският мъж иска само хладилника му да е пълен с бира преди мача и изобщо не се интересува жената наведнъж, ще го напълни или по няколко пъти. И ти, като един такъв елегантно облечен джентълмен... Ще ме питате ли нещо или? Да, ще питам. Може би знаеш, че един джентълмен никога не прави забележка на жена, която носи неправилно траверса. Въпросът ми е, какво точно ще направи джентълмена, като види жена носеща траверса? Ще й помогне или ще й метне още една за баланс? Значи, аз не съм сигурен, че знам какво точно значи траверс. Само, че може би ще й помогне, обаче не и ако е щангистка. Те могат сами да се справят и това е посланието на всеки един спорт. Че те правят всичко в името на победата и се извисяват до такава степен, че са готови да превъзмогнат себе си. И когато се качат на тази стълбичка, се вижда българският флаг и се чува българският химн и никой не ги пита с каква спирала се или какъв фонд те имат, а всеки гледа какво са направили. Това е много по-достойно от това, което е секси. С това ли са започнали? С тази идея ли са започнали? Започнали с идеята за победа, която е за България. Не, започнали и не само с идеята. Окей, стоп, благодаря. Край. Бях много объркан от този спор. Не можах много неща да разбера. От траверси до... Така да питаме уважаемото жури. Кво мислите, уважаемо жури, за това, което се случи? За и против участието на жени в спорта, вдигане на тежести. Съжалявам, че имаш такова прекъсване, но времето ни ограничи. До че ли предния път беше по-разбираемо за мен. Сега нещо не можах много да разбера. Господин Колев. Значи двата отбора някак си не могат да напипат основата. Да, и аз така мисля. Значи, то е в войната на думи, трябва веднага да разбереш слабата позиция на другия. Къде е слабата позиция, да кажем, на ръбовете? Ръбовете се повличат по идеята, че те трябва да са против. Но извън, значи те не казват аз съм против, а те малко ли много търсят аргументи да едва ли не да се забрани. Защо не трябва? Защото жената трябва да обслужва мъжа, трябва да събуждаме раците, там да е нещо там, нали, джиджи-биджи, нали, деца там, тя трябва да има деца, тя трябва да бъде секси, трябва да бъде... Това трябва е слабия пункт. Жената не трябва. Аз предпочитам тя да бъде такава. Но въобще не, въобще, кой си ти, че ще кажеш трябва? И това е слабата позиция, която ескалатор трябваше да атакува. Нали, повличат се така, след което тръгват. Ама медали, златни, не знам какво си, всякакви такива неща. Кой поп-фолка или пък нали, щангистите са по-важни. Но това няма никакво значение. Това е въпрос на свобода. Свободата, това е вашата основна теза, която вие малко или много някакси не хванахте. Нали, Елена каза чудесно, нали, да, що пък не. Но това е основната теза, това е вашата сила. Аз трябва сила, да помисля, господин Колев, за треньори на тия отбори. Сами отборите тръгват по някаква, според мен, грешна плоскост и след това някакси не се получава нито интересен спор, нито могат да бъдат убедителни спора. Се трябва да помисля за треньори от следващия път. Пак, че ли ще направи нещата по-различни, те ще имат възможността да спорят по-убедително. Вероятно, но това е голяма слабост, това е голяма слабост на българския начин на водене на спор. Той много често, не искам да обида... Стига до бой. Не искам да обида дамите, но там спора, в това число и спор в медии, и спор в политиката, прилича малко ли много на женски разговор. И значи си, че отивам аз в петък на фризьор. А, като каза петък, пък аз бях се срещнах там с едни приятелки. А, като каза приятелките, се сетих, че си купих едни бутуши. Да, не е толкова. И от тук нататък просто всичко се загубва. Това е много характерна българска особеност. Невъзможността да държиш целта. Уважаеми зрители, ще продължим нататък, след като имам рекламите по BTV.
Продължаваме нататък, уважаеми зрители. Звона на думи, само след малко ще поставим оценки, по-точно комисия ще постави оценки. След това ще видим и уважаемите актьори в актьорската вечер. Преди това да питам Миролюба. Миролюба, какво мислиш за това, което видя, наблюдава, видя, разбра, чу? Аз не бих се задълбочила толкова в конкретната аргументация и на двата отбора по темите, защото мисля, че те са тук най-вече за да покажат своите презентаторски умения и това дали умеят да мислят бързо и да реагират бързо в непредвидени ситуации. На този етап ми прави впечатление, че двата отбора са много различни в тези си умения. И единия в случая Ръб, малко по-хаотичен, доста по-неумел в точно концентрацията на мисъл и воденето на интересен разговор. Защото ескалатор успяват да ме накарат да се заслушам в тях. Не, че казват най-умните неща, но успяват да ме разсмеят и концентрирано да кажат това, което имат да казват. Може би ще преиграят в оригиналничен, но на този етап това не се е случило. Усни Станев? Станахме до голяма степен повече свидетели като че ли на война, а не толкова на война на думи. Думите на моменти изневеряваха на това, което се опитваха да кажат състезателите и от двата отбора. Ясни са няколко неща. И двата отбора не са съвсем сигурни колко точно са поп-фолк изпълнителките в България и колко медалисти имаме в спорта в дигане на тежести при жените. Също така е ясно, че жените имат такава потребност да се занимават с този спорт. Такъв въпрос бе зададен от господин Цолов към госпожа Румеле. Госпожо Румеле, това е вродено при жените. Те от деца искат да вдигат гири, особено пред мъжете. Тоест, за това не би могло да има спор. Другото, което ми направи впечатление е, че те се поддават някакси на емоцията, оттам аргументацията започва да бяга по отношение може на която и да било и от двете тези. Ги дават по телевизията. От друга страна, станахме свидетели на изключително атрактивни такива нови термини в спора, като примерно цветните хора от първата част на дебата, за които говореше Ирена. Интересно е, ако има цветни хора, къде са кожените хора, защото те са популярни като цветнокожите хора по принцип. Но като цяло и двата отбора, според мен, трябва да се стиковат като отбори. Тоест, да могат да изградят, защитят и аргументират тезата, която им се е паднала за или против, независимо за какво става въпрос, не като индивидуални играчи, а като отбор. Добре, време е уважаемото жури, уважаеми зрители, да постави оценките. Те ще бъдат за цялостно представени отборите и по двете теми. Първо ще оцени уважаемото жури отбор Ръб. Така, господин Колев, каква оценка ще дадете на отбор Ръб като цялостно представане и по двете теми? Аз лично бих сложил 4. Добре, 4. Господин Станев, вие каква оценка ще дадете на отбор Ръб? С риск да изглеждам твърде строг, моята оценка е... 3. Така, госпожо Бенатова, вие каква оценка ще дадете на отбор Ръб? Станахме европейци, усетих аз. Отбор 4. 4. Оценка 4. 2 четворки, 1 тройка. Средната оценка е 3,67. Така, нека да оценим и отбор ескалатора. Господин Колев, каква е оценката ви? Моята оценка е 5, защото те все пак напипаха в проблема президентска, не президентска република, основния проблем. А основният проблем е фактически, че дали е президентска или не президентска, това не лишава хората от отговорността да гласуват с главите си, а не с задниците си. И ако гласуват с задниците си, защо очакваш, че ще го управляват глави? Добре, една петица, Гусин Станев. Само да ви кажа, че на последните президентски избори, на които избрахме господин Плевнелиев, аз много разсъждавах на балотажа за кого да гласувам. Претеглих всички аргументи за и против господин Трифонов и се получи 3 кг и 500 грама и аз не знаех какво да реша. Затова сега е време да поставя оценката си. Между другото, малко по-аргументирани бяха специално в първата си тема този отбор, затова моята оценка е 4. Добре, 1 четворка. Госпожо Бенатова. Аз, както казах, няма да се задълбая в аргументацията на този етап поне, така че от мен шестица. Една шестица. 6, 4, 5, средна оценка 5. 5-0-0. И така, в тази задача победител отбор ескалатор. Уважаеми състезатели, първоначално мислих каква да е съдбата на загубили отбор, но все пак, понеже това е първи сблъсък, реших да бъда позитивен и тази загуба този път няма да носи негативни последствия. Реших нещо друго, да направя по-точно да наградя победителите за по-доброто им представяне в този кръг. Господин Атанасов, заповядайте, влезте. И така,
в тези пликове за всеки един участник от отбор Ескалатор има по един подарък лично от мен. Чисто нов мобилен телефон с тъчскрин, Android, Wi-Fi, камера с висока резолюция и други неща, които не разбирам. С него може да си ровите в интернет, да си качвате снимки във Facebook. Уважаеми участници, сега ще разберете каква е новата ви задача. Тя се нарича за и против твърдата ръка на полицията. Отбор Ескалатор ще защитава тезата за твърдата ръка на полицията, отбор Ръб против твърдата ръка на полицията. Втората тема ще разберете в деня на дебата. Разбрахте кой ви очакваш. Ще се видим в четвъртък. Благодаря ви! Уважаеми зрители, има две изобретения на техническия прогрес, които са дали много на човечеството. Едното е домофона. Помислете си само. Мъжът звъни на домофона и докато се качи по стълбите или с аншора, жената вече е изключила компютъра, изгасила е телевизора, прибрала е списанията, затворила GCM-а и вече стои бедничката и мие или мие чини в кухнята. Второто чудо на техниката е ескалатора. Едва съм казал три имена. И вече настроението ми се е приповдегнало. Представям ви! Мариан Бачев, Граци Радков и Виктор Гале! Значи, да ти кажа, в моето студио така не се слиза, разбираш ли? По перилата. Плюс това ти тежиш 200 кг, разбираш ли? Той затова спря ескалатора, съсипа се, възсипа се, разваля му се механизма, изгоря всичко, мотора запуши, буши, моса, моса, шкембе, то си носа. Сядай, извинявай. Фичка Марва. Ай, сочи. Добре, Жер, много ми е време, добре, че всички. Отдава не съм те виждал. Здравейте, Кокумен, здравей, какво са? Добре, живе. А, какво добре, а? А, как си? Добре, дезад. Кво си пил, бе? Кво добре, дезад? Какво не съм пил, пода? Дейки алкохоли си пил. Никога? Никога. Да пукне, ако лежа. Да пукне, ако лежа. Сега искам да ви кажа, че всичко тук в това студио, аз съм го правил. Аплодисменти за мен. Всичко в това студио той го е правил. Благодаря ви. Чакай да стане от тебе да превеждам, че не ти се разбира. Всичко, всичко. Да, всичко. За ескалатора най-вече искам да кажа. Всичко, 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 ескалатора най-вече той го е правил. Балерините, знаеш какво са с балерините? С макаданс. Какво? Като ходят в мола, като ходят, да. Хем пазура там, хем се репетират на ескалатора на танците. Ами, между другото, за мен ескалатора е като кънчето на Кокодинов. Кое е това? Качиш ли се, бележиш ли си на работа? А, да, да, да. На работа кънчето, да, да, сега да, така учат децата, да, с кънчето. Да, кънчо пениса, кънчо. Надяват му такова. Да, че, предучат ги как да слагат презерватив на, сега, на, сега, на пениса. Да, как, сега. Но пениса се казва кънчо. А на другото е тубордаци, нали? Дето отдолу. Не знам, не съм му дали име още. От мене да го знаете, тубордаци е. На жената. Така, пишко, сега беше другото. Имам политика по отношение на СЕМ. Ти разбираш ли какво ти казвам? Без цинизми. Никакви.
Никакви без цинизми. Да пукне го лъжа. край. И коля мамата да пукне го лъжа. Значи аз да гледам тук, че каниш, между другото, каниш една убавица, такава една Розгина, бе? Коя да, Кобилкина, с нея водим такава рубрика Мъжът и жената интимно. Е, там не вели такова за... Това, не, да си това е с образователна цел. За зекза. И никой не ни такова. Какво значи такова, ви? Плюс пак това с Кобилкина е с образователна цел, разбираш ли? Тя дава и съвети, нали? Даваме съвети. Дава съвети. Тя дава съвети, аз си помагам. Ама аз съм най-големия такова в секса. Аз съм най-големия специалист, между другото. Аз най-ги разбирам джата. Ти си строител, бе, къв специалист. Ама Кобилкина, искам да ти кажа, преди да започне да дава съвети, да? Едвала точно при мен да го злодирам аз. И? Тя където отива, тя където отива, аз задам завръщам. Така че само аз мога да й помогна. Разкажи, айде, кажи за твоето. Тя хубаво е запомнила, че има 6 вида оргазъм, нали така казва? Не говори за нея, говори ми за себе си. Ама, за мен се, аз ще премълча истината, обаче аз ще ти кажа, че има 150 вида симулации на оргазъм. Нали? Има ли такава нещо? Не знам. Съм? Не знам. Да пукна, ако лъжа, да пукна. Никога не съм виждал симулация на оргазъм аз. Ой! Е, чукни, чукни, чукни! Е, браво, браво, браво! Виж, конежо е! Само нас мога да предсакам. Да, да, тихо. Както и да е, предсакам, искам да кажа. Сем. Сем, сем. Да си живи здрави всички. Желая ви много здраве, много любов. Не искам да ми говори за секс. Добре, при последния ми полов акт, между другото, с жена, беше голям екшен. Стана голям екшен. Мъжът ти, нали, так му бардираше пред блока, ама аз и продължавах така спокойно. Да си... Разбирам те. Да си ръмбе. И по едно време тя се паникиоса. Да. И ми вика, ставай бързо, че нямам гардероб, няма къде да се скриеш. И аз се викам нещичко така, спокойно ма, пача. И станах, залепих се до стената и пуснах един гипсов картон пред мен. Ей, готово. А значи сега, аз да ви кажа, аз жените ги деля на няколко вида. Жена тип акт 16. Значи всичко си има и е готова да се нарезежа в нея. Има и жени... Има и жени тип стъклена вата. Значи един път си с нея и после всичко те се ръби. Ти казвам, сега. Направо ти казвам... Айде сега! Направо ти казвам... Чешиш до червено, ти казвам. Служете червена точка. Няма нужда. Заклевам се да пукна. Нужда. Да пукна ако такова. Значи най-достъпница жените тип идеален зендър. Що? 500 евро и то не за квадрат, а за триъгълни. Ще ги бия тия ръчички, де така. За триъгъл... Ще ги бия да бия аз, дед Бога. И то за триъгълник, не за тревен, нали? Да. За не за тревен триъгълник, да, говорим. Да. Значи... Аз да ви кажа и няколко... Няколко така... Сложи ли червената точка? Сложих я и супер, пристани. Супер, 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 супер. Добре, че е сложил. Сега искам да кажа няколко приказки за работата. Малко и по работата. Давай, ще ме глобът, разбери. Ще прекъсна след малко. Тури втората червена точка и няма за разправи. Значи, кризата напоследък ме направи така още по-голям. Нали съм си тарикат малко и миналата седмица правих една баня. И клиента, моля се, ми искаше... Това ми иска да ми сложи широка фуга. Ми вика клиента на мен. Широка, широка фуга. Ми вика на мен клиента да ми сложи широка фуга. И по едно време дори на оглед да така да погледне, да види какво става това вълна. И ми вика, чш, какво си направил, бе? Налепил си само два реда плочки. А между тях, вика, има един метър разстояние. Е, вика, ми ти не каза колко точно да е широка фугата. Нали не каза колко да е точно широка фугата? Колко да е широка фугата? Правя си колко да е така... Сега между другото си забрах. Аз забрах така една нова бригада. Си направих нови хора, другите ги извърлих, защото нещо сме дълг. И новата бригада, всеки ми се хвали с нещо, нали? От новите. И оня ден, един от бояджиите ми се хвали, от новите бояджиите, да? Нали си направих бригада. Да. Ми се хвали, вика, че има такава нова маркова шапка от вестник на фирмата Делян Пенски. Да. Нали нова? Да. Един друг... Ей, нещо да между другото, един друг направи факир човек. Знаеш какво? Един друг в обедната почивка, така майсторски бели кремвриша, че после успява да ползва найлончето за презерватив. Честно така! Много яко! Е така, уребрен. Слежаш ли се от тия уребрените? Уребрен ли се, уребрени? Обаче, да не говорим, защото вземете да говорите. Така, един друг пък е такъв... Знаеш какъв убавец? Имаме един другия бригада, не? Трябва да е убавец, толкова е убав, че когато работи на сторежа, преминаващите жени се избират, поглеждат нагоре и му подзвиркват. Знаеш какъв е убав? Обаче, освен убавец,
То се оказа и голем тарикат, защото миналата година си купи апартамент 30 квадрата, а сега го е разширил на... Значи, от 30 квадрата стана на 90 квадрата, стана. И го питам, и го викам, чакай, какво правиш, викам този номер, как го направи? А той вика, как го правя? Много лесно, вика. Избирам се за съседи, самотници, с рискови професии. Всички, здравейте! Мичо Пистола, живо! Здрасти, Лакап! Мичо Пистола, живо! Здрасти, Гладжи! Мичо Пистола, живо! Здрасти, Батъл Гере! Мичо Пистола, живо! Ко правиш всичко? Кънчо, как е? Здрасти! Кънчо, Мънчо! Добре, бе, да! На момчетата, ако викат Кънчо, на момичета викат Канч! Добър вечер на всички! Радва се, Ида! Добре, заповисмете, Мичо Пистола на живо, много ми е приятно. Радвайте се, че още съм на живо, защото, както знаете, бъдещия тъс ма гони цяло. Баско, баско, не дава дъщеря си Рада, на камера посмешне. Верно ли бе? Абсолютно, заповисмете за най-големия шоумен България, Гостен Тревалов. Най-големия шоумен, най-големия певец, най-големия литератор, най-Робин Худ, тъща, бедните. Зима от богатите, защо бедните, ти замеси Ланселот, Маселот, човек-герой, човек-емблема. Обичам те, благодаря, че я покани, много те харесвам, много си хубав, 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 хубав. Да кажа за тъща, баста, голи ме с брадве, търнокопе, мърнокопе, ятагане, мятахане, мачете, мачете, взема, получи втори инфаркт. Ще давам по-спокойно. Ще ми седни спокойно. Ще получиш втори инфаркт и съм притеснен за тебе, разбираш ли? Да пукна, ако лъжа. Кажи сега, верно е така? Голяма изгладация с тая брадва. Голяма, викам на тъста. Ти какво му викаш на тъста? Викам на тъста, що мога е с тая брадва. Аз съм много богат, ще познат я дъщерята, викам. Толкова съм богат, че вече в джакузито, освен 2 тона ягоди и 200 литра шампанско, слагам 8 кури, оригинални яйца. Няма да се присняваш, но съм богат, свестен съм. Докато бягах от тъста с Банско, се скрехах от тъм, влязох в стаята на една скьорка, каше са Лейджи Вон. Айде бе, не Лейджи Вон ми е, Линджи Вон. Линджи Вон... Линджи Вон, това е най-известна скьорка в света, американка. Линджи Вон, значи искам ти кажа, голяма, хубава, тък му излезеш от банята. Сложиха господин Трифон в кантара, гледам 48 кила. И? Вика, сега ще правя слава между кочета, ще пусна шус по венерния хъм, ще правя рало по голото ти бърдо и направо ще отнеса вратичката. Е, брате, Пистола, съм на живо, благодаря. Тя не се ли оплаши, бе? Оплаши се, господин Трифонов, вика, Митио, не може ли просто да ти подържа мъркожиците? Вика, може, може. Мъркожиците срамно ли? Не. Господин Трифонов, вие имаше едно време прегледи по телевизията и по кината, ако искате, пустете ги, вие останахме към документално предаване. Живото трябва да се казват нещата, квица, ба, как, кажи за Линджи Вон, айде. Да. Откакто се почнахме с нея, 4 пъти мазах ските, 5 пъти тя ми изправи щеката, 6 пъти я заклежнах на ски автомата, жаса, дубчих е като сирене, друсах е като хора. Пълнех е като еклер, кормех е като риба. Добре, въобще какво стане? Правихме всякакви простоти и само не и секс. Защо бе? Що ще иска господин Трифонов съложение оригинално и законно? Ми нали не ти е дава оня? Кой оня? Ба, бащата на тая Рада. Как се казва? Не го знам ти. Ти е, аз не го знам. Кой е ден моето паче, Рада, бъдещата ми жичка, вика, Митио, много се пази, защото, вика, баща ми въоръжава дружина, вика ми спокойно, оригинално, моя паче,
Аз съм решил да бягам в гората, в тън гори, на горите Лилейски, тън горите Лилейски. Да, тя ми вика, да, ама в дружината са биатлонистките Катя Датвуска, Ирина Никучина. Ще бягаш, бягаш, то средка, заек, маек, маек. Господин Трифонов, много съм разочарован от Румен Ценчев. И защо ми помогнаха, молят се, не ги обичам. Не ми помогнаха, докато тъста ме гонеше с братва. Въобще оказаха се оригинални. Кавали, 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 тадади, дада, кавали, отдади, да. Кавали, кавали. Кажи сега и за Румен Ценчев. Дум, да, да, дум, дади, дада. Той да да ди да да да. Какво да кажа? Уважаеми зрители, това беше Митьо Пищова. Добре, добре. Здравей, Тони! Здравейте, добър вечер, everybody, на всички! Много срано да ви видя. Здрасти, Слави, отдавна не съм ти гостувал. Моля? Отдавна не съм ти гостувал. Заповядай. Благодаря ти, че ме покани. Да. Здравейте на всички, да ви се представя за тези, които не ме знаят и не съм виждали скоро. Аз съм вашия Дони, музикант, будист и пътешественик. Обичам ви. Обичам. Уважаеми зрители, с Дони ще продължим само след като видим рекламите по BTV. Уважаеми зрители, на гости ни е Дони, който ще ни сподели, предполагам, за своето последно пътуване в Тибет, защото той непрекъснато ходи в Тибет. Нали така, Дони? Така е, Слави, ти си като една ванка за мен, всичко знаеш какво ще кажа. Благодаря ти. Но трябва да ти призная, че там черпих вдъхновение за работата си. Знаеш къде? Ли, например, в Тибет? В Тибет, да. Нали, за това беше въпросът. Да, да, къде да. Съм пътувал, че да, съм да, в Тибет. Да, да, да. Следя ти мислата, нали? Да, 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 да. На ногти съм. Да. Та кажи ми, ти знаеш ли какво е общото между мен и гинеколозите, например? Не. Работим там, където другите си гледат кефа. Е, там, преди да тръгна, Слави, реших да науча тибетски език, за да мога да се разбирам с местните. И си купих диска да научим тибетски по време на сън. И? В резултат на това, като отидох там в Тибет, щом ми заговориха на тибетски и аз заспивах. Ще ви издам една тайна. Една тайна ще ви издам. В Тибет има безкрайно много снежни човеци и ети. Даже си ги отглеждат като домашни любимци. Примерно, на вратата на всеки дом пише «Внимание! Зло йети! Не е кастрирано и отдавна мечтае да се реализира в секса». Но странни хора са тия тибетци. Дори на един храм, знаете ли каква обява видя господин Трифонов? Не. Залепили следното «Загубено е възнаграждение, който го върне ще получи куче». Странна работа. Често ходя да ти призная, Слави, и в... Просто са странни, разбираш ли? Това беше ужасна простотия. А, факт е, аз годях с тия две очи. Чакай да не ми паднат само. Я кажи, че си ходил в Индия, вярно ли е това? Аз ти казах, че ти всичко знаеш. Така ли? Вярно е, че ходих в Индия. Там знаеш какво ми направи впечатление, Слави? Не. Това значи не. Ако искаш така говори, че хората... Значи хората... Все пак да се върна в естествения си вид. Значи хората... Здравейте, everybody, на всички! Чакай да си хвана високия тон. Супер! Кажи сега за Индия. Дони, за Индия. Давай, да, забрави ти. Да, кажи за Индия. Значи хората там, знаеш ли, че не използват, примерно, прибори за ядене, да. А ядат направо с ръцете. Що? Ми, просто не използват прибори за ядене, откъде знам що. Просто да. Директно с ръцете консумират тия пичове страхотни. Да. А пък индийските йоги, например, ядат с краката. Да. И... Това значи да. Просто те слушам. Любопитно ми е. Не, не ме слушаш, ще ми влизаш в тона и направо ме пресичаш. Следващия път ще помоля на терца да влезеш. Кажи сега за йогите, които ядат с крака. Значи това, че ядат с крака, се оказа добра оферта, защото когато ядат обикновено сирене с крака, той им ухае на синьо сирене. Но трябва да ти призная, Дони, ти знаеш, че аз съм ценител на женската красота. Кой е Дони? Аз съм Слави. Слави? Да, що ми викаш аз Дони? Дони. Да. Съм ти си Дони, аз съм Слави. Красота. Ти да не страдаш от шизофрения, бе. Що така... ми викаш Дони? Ти си Дони, аз съм Слави. Извинявай, така като ме гледаш, на какво ти прилича? На това, на което изглеждаш. Давай сега. Така. Все пак, Слави. Да. Аз, Дони. Да. Съм ценител на женската красота. Да. Индийките са много красиви жени. Да. Влюбих се в една, казваше се Чухундра Гупта. Как? Чухундра Гупта.
Чухундрагупта. Така, това, и това да. Е само малкото име, представи си. Да, ужасно. Което се превежда като невинен лотос. Невинен лотос. Така се казва, Чухундрагупта, да. Невинен лотос. Вечерта легнахме с Чухундрагупта. С невинен лотос. С невинния лотос. Да. Е-хе. Тя изведнъж стана тъжна, попитах я, какво има Чухундра, невинен лотос? Скъпо чухи. Скъпа путра. И тя? Или там както и да се казваше. Да. Тя казва, сигурно като си лягам с теб, ще си помислиш лоши неща за мен, но аз не съм такава. Вярвам ти, казах аз. Кълна се, че ти вярвам. И тогава Слави тя се разплака и само повтаряше, ти си ми първия! Ти си ми първия! Първия, който прави секс с теб ли, попитах аз. А тя казва, не, първия, който ми вярва. Нещо друго, това аз не ходя. Благодаря ви, но аз не ходя само в Тибет и Индия. Бил съм дори в арабските страни. Наскоро бях в Сирия, Слави. Заповядай, заповядай, искам да споделя нещо много лично. Знам, че като се приближиш, искаш нещо лично да ми кажеш. Само си довърша мисълта и... Да, кажи, айде довърши. Да, значи там се запознах с една много мила арабка. Да? Арабска жена. Попитах я как се казваш. Да. Тя ми казва, не ми е удобно да ти кажа, срамувам се от името си. Да. Казвам, спокойно. На мен можеш да го кажеш. Да. Тя се съгласи и каза, че името ѝ е Лана. Аз казвам, какво толкова срамно има в името ти? А тя каза, ами, понеже на арабски пише наобратно. Само да ти кажа, че в качеството си на вегетарианец, аз съм против насилието, към което ти в момента се стремиш, и убийствата, и съм много миролюбив човек. Като Миролюба Бенатова съм, трябва да ти кажа. Що? Миролюбив човек съм, като да. Името на Миролюба. Да. Ще ти споделя любимата си сентенция по тази тема. Знаеш ли, например, каква е разликата между войната и тестисите на тибетския як? Каква е? Не харесвам войната. Уважаеми зрители, това бяха Мариан Бачев, Краси Радков и Виктор Калев. Зрители, това е всичко от мен. Моите колеги за тази вечер. Бъдете с нас и утре. Бяхте страхотна публика. Благодаря ви. За мен беше чест. Благодаря. Благодаря ви. Благодаря.